това е едно от най-важните ми състезания. Винаги пред родна публика нещата са по-специални. Имам страхотни спомени от Банско. Едно от най-емоционалните до сега от големите ми успехи. Дори го сравнявам с това с Глобуса, тъй като когато тази публика долу на финала ревне и особено когато си на голям финал, настръхвам още горе на старта. И се радвам, че отново ще имам възможност да карам тук пред родна публика. Винаги е по-добре, когато си отбор. Дълги години бяхме само аз и Джоко, но големите отбори имат много резултати, защото са много хора. И винаги има някой на финали. На хората ще кажа, че за нас състезателите е много важно да дойдат, да ни подкрепят, да викат, да са тук, да създават атмосфера. Специално на мен това ми така вдъхва много кураж. Доста добре е започна от началото. За мен винаги е успех, когато съм в финалите, в първите 16. Сезона върви добре. Един от старите, но всъщност не чак толкова стари. Тези, които следят спорта, знаят, че има няколко доста по-възрастни от мен, които все още са в добра форма. Елате и подкрепете на 18 и 19 януари българския сноуборд отбор. Не пропускайте да посетите зоната на Дженерали и тяхната забавна кабинка на късмета.